Здравейте! Аз съм Краси Кузманова и заедно с Арт театър Катя Костова се включвам в инициативата Известни актьори четат съвременни български автори. Сега ще ви представя един текст от Веселина Седларска. Отказ от книгата «България за начинаещи» – поне една причина. Павлина е моя приятелка. Но не за това я ценя, а обратното. Ценя я и за това е моя приятелка. Тя е почти сляпа. Има в детството и някаква случка, към която никога не съм имала силата да я върна, но знам, че от тази случка тя е излязла полусляпа. Била е съвсем малка, така и не знам колко малка и дали преди това да се случи е успяла да види, че има цветове, че има нюанси, дали знае какво е синьо небе или червено лале. Казвала ми е, че вижда хората като сенки, като контури и се смята за голяма щастливка в сравнение с хората, които не виждат и това. Тя си знае какво и е струвало да учи, да завърши висше образование. Във всеки случай струвало е много повече, отколкото на нас, виждащите. Това, че винаги и за всичко е трябвало да полага повече усилия от нас, го разбирам. Не разбирам как успява да изглежда по-елегантна от нас, по-весела, по-делова, как смогва да обгрижва семейството си по-добре от нас. Не съм виждала мъжа и с неизглавена риза. Децата й не тръгват на училище без да е проверила как са се подготвили. Къщата й блести от чистота, а забравих да ви кажа, че работи. Сестрата на Павлина живее в САЩ. Завършила е медицина в Полша, била е омъжена за поляк. Мъжът ѝ е бил от заможно семейство, от партийната номенклатура по това време. Животът им обаче не потръгва и решили да се разведат. Цялото им семейство на полския апаратчик се впрегнало да задържи детето им в Полша. Но сестрата на Павлина победила в тази неравна битка и се завърнала с Слав в България. Слав отраснал тук при баба си и дядо си, ходил в българско училище, докато майка му отишла в щатите да си опита късмета. Опитът излязъл сполучлив. Сестрата на Павлина успяла в една известна болница, дори била наета от екипа на известен хирург и решила да вземе Слав при себе си в щатите. По това време момчето било в 9-ти клас. 2 години по-късно сестрата на Павлина я покани на гости в Съединените американски щати. Тя замина с съпруга си и сина си Кирил, който току-що бе завършил първата си учебна година в английска паралелка на езиковата гимназия. Щом пристигнали, взели души и седнали да се видят след дълга раздяла, сестрата на Павлина извадила списък с летни семинари и попитала кой от всички тези курсове ще посещава Кирил, докато сте тук. Ставало дума за едномесечен престой, който българското семейство си представило като екскурзия, но вече американизираната сестра на Павлина не можела да допусне, че те ще седят 1 месец в града и няма да се занимават с нищо. Така стоят нещата тук. Всеки учи и през лятото, обяснила тя. Като прегледал внимателно, но с явно нежелание списъка, Кирил избрал летния семинар по английска литература. Така или иначе му предстояло в училището в България да учи английска литература, защо да не научи нещо повече тук. Курсът се провеждал в училището на Слав, където пък Слав посещавал летен курс по компютри. Тръгнали на следващия ден, вторият от престоя им, двамата първи братовчеди към училището. «Искам да те предупредя нещо», каза Слав съвсем делово. «Моля те, не казвай в училището, че сме братовчеди». «Защо?» – попитал Кирил. Без капчица притеснение Слав му обяснил. «Защото ще разберат, че съм българин, тъй като и ти си българин. Аз тук съм обяснил, че съм поляк». «Защо криеш, че си българин?» – недоумявал Кирил. «Не обичаш ли България?» «Кажи ми само една причина, заради която си струва да обичаш България», – отговорил му Слав. Денят минал обикновено като за американско училище. Кирил се запознал с много деца, казал им, че е българин, което съвсем не било причина тези деца да странят от него. Няколко дори го поканили в домовете си на гости. След обед двамата първи братовчеди се върнали у дома и Кирил помолил майка си да отидат в съседната стая, за да бъдат сами, тъй като искал да я попита нещо важно. И я попитал. «Мамо, можеш ли да ми кажеш
само една причина, заради която да обичам България. На другия край на света, в първия ден от пребиваването им в една мечтана от толкова много хора страна, все още замаяна от разликата в часовете, Павлина почувствала като остра болка изключителността на момента. Тя разбирала, че се намират на особено място, във все още особеното време, и сетивата им реагират преувеличено на всяка гледка, на всяка дума. Разбирала. Впрочем, нека чуем от самата нея какво разбирала. Съзнавах, че това, което ще му кажа в този момент, ще се помни цял живот. Знаех, че това, което той ще чуе, най-вероятно ще каже след време на своите деца, на внуците си. Исках това, което ще кажа, да прозвучи добре, да прозвучи убедително, не само сега, но и след време. Исках да не се срамувам от думите си, независимо кога и пред кого ще бъдат повторени. С други думи, исках да измисля някаква голяма, огромна, някаква неоспорима причина за обич към България. Исках да кажа нещо, от което той да се почувства горд, че е българин. Но нищо, нищичко такова не ми идваше на ум. В главата ми хаотично преминаваха имената на Ботев, на Левски, но как да ги свържа с момента, как, какво да му кажа, Господи? И в един момент, без да разбера как, без да разбера защо, се чух да казвам: Сине, погледни ме. Мен, твоята майка. Аз съм почти сляпа. Ти обичаш ли ме? Мамо, какво говориш? Разбира се, че те обичам. Много те обичам. Няма друга причина. Това е.